Фан ли си? Да. Окей. Ваня е горе от 35-40 метра, може би. Високо е 10 метра. Кула. Малко тренировка за гурголици и направо ще почва с дабали. С двойки. Първо малко кросери, после ще опитам оверхед и после аутгоин. Снимай, татко. Чакай да зареда. Нямам патрони. Снимай Ванко малко, секунда. Не го спирай. Я. Не дей, защото ще стане различен филм, разбираш? Спри го. Не. Що имаш една минута да не снимам? Няма значение. Окей, Ваня. Пусни, чакай секунда. Да, пусни малко по-високо малко от пушката да видя. Дабъл. Видяха ли се, татко? Не се виждаш, що не ги следваш? Добре, ще ги следвам. Аз не знае, че така искаш. Ай, пак така. Вижда ли си? Ага. Сега тати ела малко зад мене. Зад мене. Гледай какво ти говоря, ела. Ваньо, ще ги фърлиш над глава. Тати, снимай ги тях. Окей. Снимай ли ги този дабъл? Да. Какво ли викаш, баща ми какъв е добър? Ай, пак един прелет. Едната си отиде. Добре. Това по-близо малко това. Чакай. Ваньо, отгоре над глава. Снимай това. Дай. Cool, double. Не мърдай. Още една. Нямам време за другата, Ваня. По-високо малко, Моля да снимаш паничките това. Ай, като фърли ги снимай. Ай! Върху колата падна парчета. Добре. Тренировка за гурголици. Дабъл 2. Ай! Ясно. Може да го взема това. Я дай една полуляв. Кати там светло отзад се виждат на фон. Окей. Дай, Ваню, един ляв. Ей, двете пропуск. Това е. Много ако ги стреляхме, едно пилене ще остане живо. Ай, тия ще ги взема. Дай, Ваню. Аре, една инкам, последни 2 патрона, Ваня. Не го фащаш ли? Имам. Ваня! Вече съм забравя. Дабъл, чакай. Вижда ли се го? Бая височко, 4 минути, тате. Красота, Това е, готов съм, почвам аз да фърлям. Клик.